Ако има символ, който се откроява най-силно в новата история на София, това безспорно е храм-паметник Свети Александър Невски. Решението да се построи катедралния храм се взима веднага след освобождението от Народното събрание във Велико Търново. Предложението е на Петко Каравелов. Първоначално това е трябвало да стане в Старопрестолния град, но след избирането на София за столица, мястото е променено. Самата сграда на храм-паметника е трябвало да внушава могъщество, величие. Изграждането й е посветено на руските освободители. Името също съдържа дълбока символика. Освен че княз Александър Невски е патрон на руския император Александър II, той е и велик войн и дипломат. Голямата му заслуга е в обединяването на Русия. През 1882 година се полагат основите, а строежът е завършен през 1912. Първоначалната сума за изграждането на храма е събрана чрез дарения и възлиза на 1 900 000 златни лева. Събирането на парите е нещо като свидетелство за договора, за новия договор, който българите трябва да изградат помежду си, договор за общо живеене, основан на храма. В този смисъл този храм има изключително европейско значение. Проектът е дело отново на Александър. Това е руският архитект Александър Померанцев. Всъщност имало е и предишен проект на академик, архитект Иван Богомолов, но след смъртта му Померанцев изцяло го променя. В архитектурно и културно отношение храмът е истинска перла в короната на столицата. Издържан е в неовизантийски стил, съчетан с руски северен ампир. Храм-паметникът Свети Александър Невски е осветен през 1924 година, а от 1953 година е обявен за патриаршеска катедрала. През 1916 година е преименуван и за кратко носи името Свети Кирил и Методий, защото България влиза във война с Русия, но още през 1920 година връща предишното си име. Храмът впечатлява със своя мащаб. Прагът се прекрачва през порти от славонски дъб. Високо над портите на 30 метра върху фасадата е вградена мозаична икона на покровителя на храма Свети Александър Невски. В средата на храма от 27 метра височина виси огромен полилей. Тежестта му е над 2 тона. Под централния купол е изписан един от най-впечатляващите стенописи в храма – този на бог Саваот. Вляво от амвона в стъклена витрина се вижда малко позлатено ковчеже. В него има частица от мощите на Свети Александър Невски. То е подарено от руския патриарх Алексий на българския патриарх Максим през 1998 година. Има още 2 места в храма, които носят дълбока символика и привличат вниманието и интереса на посетителите. Под повърхността му, в подземния етаж, се намира криптата, която е трябвало да служи за гробница. Но след 1965 година тя се превръща в музей за средновековно и антично изкуство. Най-горе се намира камбанарията. Висока е около 53 метра и има 12 камбани. Те са излети и донесени от Москва, като най-голямата от тях тежи близо 12 тона. Но тяхната сила не се измерва в тонове и килограми. Тя е скрита другаде. Тя е камбанен звън, който оттеква над града. Камбанен звън, който сплотява хората и преизпълва сърцата им с вяра и преклонение пред красотата на човешкото съзидание. Камбанен звън, който носи посланието на една столица и на един народ, който се гордее със своята история и с символа на своето освобождение. Строителите на българската катедрала ясно декларират, че този вид символическо послание за връзката между гражданството и демокрацията, базирано на църквата, следва да бъде в основата, темел и на новата българска държава. В това е европейското измерение на храма.